отварям чаха. Здрасти, готова ли е къщата? Още не. Само да кажа, че стаите ще бъдат в моето облекло. Ето така риета, цветя, цветя, всичко. Но не е даже още не са направени. Казвам, когато са готови. И сега още много ли има? Ами трябва да довърша стълбите, вратата, покрива и на всичко отгоре трябва да видим как ще изглежда. Защо са ви направили летящо прасе? Това не е летящо прасе. Защо има карелина и го гонят птици и лети? Това е балон. За животните да се играят. Балон на прасе и птичките да го гонят. А, здравейте! Аз съм Флория Цветакова. Добър ден! Аз искам да ме опера. Да, изчакайте само да довършим тук. Да. Ама аз искам сега. Само да довършим, казахме. Ако ще ни обирате, поне пистолета няма ли да си изкарате? Да. Наобратно го държите. Ето. Това не е чесалка. А пистолет. Колко ли се занимавате? Вие сте по-ук. Извинете, ама вие май не ставате за тази работа. Да, не искам. Искате ли да работите при нас? Ами... Да. Може да строите, да помогнете. Ами, добре. И ще взема това и ще го махна от тук. Сега ли помогнете малко? Чакайте малко, нещо тук формулите не са правили внимание, не знам. Ще знам, не так ела да видим. Ало? Ало, здрасти, так ела. Искаш ли да дойдеш тук малко да помогнеш по новия ми проект Хотел за животни? Пак ли имаш проблеми с изчисленията? Еми, какво да се прави? Не, али какво да правите имам. А, добър ден! Здравствуй! Здравейте, да! Защо ме случи така, спроси? Така, какво има тук? Какво се случва? Значи, виж, тук формите, нещо не ви стават. Вас не били гледа по телевизията, че ба издирват за огън някакъв? Спокойно, тя вече работи за нас. Какво значи работи за нас? Вече работи за нас и хвърлих и пистолета. Тя не става за... Тя е много срамежлива. Обещахме прави по-очи. Абе, много шумни куши имате тук, ме. Наистина. Нали как работите, просто не знам. Да. Трудно. Трудно. Добре, а следята да знаеш. Кумшите стига си дигали шум. Как се работи тук? Да, малко поспрете. Така. Виж сега, ти нещо не мислиш. Не знам какво да е. Добре, бе, сега ще ги сметнаме. Може да снимаш тук един код за да организираш ли там каквото правиш. Така, еми, нищо чудно, погледни, нула. Какво искаш да стане? Значи всичко... Аз го сметнах на моя телефон и ми излезе 320042612. Двамата много добре знаем, че въобще нямаш никакво понятие от математика. В смисъл да разложиш някакви неща, супер, ама... И те скомши. Ще ти дай писател макер, ще ти взема тези неща като изчисления и до 2-3 дена ще ти дам вече преизчисление на ново, за може да си почнете вече с мрежа. Ти как не си ще да озареждаш тази къща? Ами, с моите цветове на дрехите. Синьо, розово и оранжево. Да. Перфектно. Перфектно. Имаш шофьорска книжка? Да. Айде да ме закараш, че не мога това се разбрали. Айде. Айде нататък ще излезем. Ако има нещо, звънкаш и се оправя, нали? Харесва ми пасето между другото.